Здравейте! През последните няколко месеца преживях най-тежките моменти от живота си. За моя радост, през цялото време до мен бяха моето семейство и сестра ми и още един човек, моята приятелка Меги, на която днес ще благодаря по много специален начин. Днес е Свети Валентин, но аз реших да не правя нещо специално за Свети Валентин. Все пак имам подарък за нея, разбира се. Едно портмоне, което тя искаше от доста дълго време. Както и ваучер за почивка. Естествено, като всички жени, и тя обича подаръците и изненадите. Това ще я зарадва много. Но аз не мога просто така само да забавлявам нея. Реших да се позабавлявам и себе си. Затова, за да бъде по-специална изненадата, тя ще трябва да стигне до нея по малко по-труден път. Тя е много нетърпелива по отношение на подаръците и изненадите. Реших да изненадам по още по-специален начин, като поръчах 12 кутии, всяка по-малка от другата, които ще сложа една в друга. И сега ще видим как ще реагира. Та-да-да-да! Няма дете да ти подарявам. Слушала ли си? Да. Сигурна си? Да. Да си дам това. Хайде. Чакай, не го отваря още. Хайде, аз мен сега. Сега ще се зададе място. Хайде, програма като го отвора. Ей, сега. Хайде. Чакай. Да не те е слабо? Не, още. Не. Ще ти кажа. Трябва на специално място да го отвориш. Защо? Така. Кога ще стигнем, де? Тук сега влизаме. Дай да отваря вратата. Така. Може да седнеш тук на пейките. Тук да седнем. Да, и да си го отвориш на спокойствие. Боже, как се отваря това нещо? Хайде де! Кога ще стигнем до съществената част? О, Боже! О, не! Да не си заварил. Стигна бе! О, не. Какво е това? Ключове! Обърни се сега. Ще ти дам жокер. Предполагам, че е това, което е нагоре. Не. Жокер, малък ключ отваря малка ключалка. Какво? Малките ключове отварят малки ключалки. О, да. О, не. Още един ключ. Да
все едно пише на него. Значи, ела сега. Айде ще там жокер на тук. А тук пише 51, а това са големи номера тук. Може и да не беше на тук. Не, на тук. Normale Menschen schon, da kann man nicht. Nochmal, тук не. Nein, das gibt's nicht mehr, das wurde abgeschafft. Точно тук е, тук. Nein, das gibt's nicht mehr. Es gab es. Не, едно. Еми да, ама не отговаряш. Чак. Някъде тук беше. Пробвай това. Къде беше пред? Или от... Не от другата страна. Давай да видим там. Не, тук на момиче ми се пречкаше. Може би е тук. И тук ще е едно. Ей, 2 евро бонус! Портмоненцето! И друго има. Да, сега искам да го. Да? Принцеса.